Здравейте хора, аз съм Тони. Днес ще играем на The Backrooms. Да почваме The Backrooms. Добре, защо нещо така не става? Защото мога да разбера кое копче трябва да се натисне. Oh shit! The Backroom! Хора, по-добре да играем утре, защото вечер ще сънува много кошмари. Затова по-добре утре. Чао!